На почеток, господја Величкова, какво е значењето и улогата на бугарската новинска агенција во Скопје, која беше отворена пред речиси 1 месец? Малко по-малко от месец. На 4 февруари официално открихме прес-клуба на Българската телеграфна агенция и смятам, че това е важно. Важно е, за да може аудиторията в България през едни чисти новини, без коментар, чисти факти, както работят телеграфните агенции, да получава информация за всичко, което се случва в Република Северна Македония. Казвам всичко, защото наистина е важно да не се фокусираме само върху политическите акценти. Животът ни не е само политика. Се чини дека и во Северна Македонија и во Бугарија постоеше одреден период на затишје во размената на информации меѓу медиумите. Дали после договорот меѓу Македонија и Бугарија, подпишан во 2017, работите трнаа во сосема поинаков правец во релаксирање постепено на односите меѓу двете соседни земји и на некој начин тој говор на омраза кој можеше да се забележи кај дел од медиумите и граѓаните полека се потиснува? Надявам се да е така. И всъщност това е отговорността на сериозните медии. Пред медиите в цял свят, не само в България и тук, има едно много сериозно предизвикателство и това са социалните мрежи, където всеки е журналист, но информацията не винаги е такава, която да бъде коректна. Понякога, много често, тя напряга, придава допълнителна емоция. И това е отговорността на медиите, на нас, на журналистите. Защото в една ситуация, в която се водят преговори, наистина е изключително важно общата среда да бъде по-спокойна, емоциите леко да се снижат, говорът на омразата леко да се снижи, ако може да изчезне най-добре, за да може онова важното, което се случва между двете държави, да се случи в една спокойна среда, спокойна ситуация. Дали ви се чини дека може би наместо да се лиферуваат информации, размена на информации меѓу двете земји, всушност граѓаните и во двете држави се заложници на дезинформации? В много случаи да. В много случаи да. За това казах, че предизвикателството пред медиите, пред сериозните медии, е тъкмо това. Ние трябва да преодолем, сами трябва да се справим с това новините, които идват от сериозните медии, от големите медии, да бъдат онези, които хората и в България, и в Република Северна Македония ще възприемат като истинските новини. Ще разпознаят като истинските новини. Защото факт е, че едни по-ексклузивни заглавия, напоследък сякаш се четат само заглавия, а не съдържанието на онова написаното отдолу, те предизвикват повече интерес, повече любопитство. Но това е нож с две остриета. И този проблем, той наистина е проблем в полето на медиите, в нашото поле. И е важно ние да успеем да се, да се преборим с него, да надделеем в тази битка. В други времена живеем и наистина е важно да бъдат изведени напред важните въпроси, важните теми. Не онези, които предизвикват хиперемоция. Ние на Балканите сме емоционални хора и обичаме да се взривяваме от време на време, да се смеем повече, понякога да се караме. Но, когато става въпрос за важни неща, наистина е добре да се действа с разум и да имаш база, върху която да премислиш какво се случва и какво е твоето поведение в тази ситуация. Во намерата дел од медиумите да информираат и да даваат ексклузивни информации, понекогаш се чини дека прават и штета, контраефект во намерата да се затоплат релациите меѓу двете држави. Не ви се чини дека може би понекогаш вината и кај медиумите во
давањето погрешни информации, пренесувањето на погрешна слика за состојбите во едната и во другата држава? Да, вероятно има и такъв елемент. Не винаги ексклюзивното, не винаги търсенето на щекотливото е по-важно. Наистина е важно медиите добронамерено и принципно и като фактология да представят онова, което се случва в едната или в другата държава. Защото хората, обществата и в двете държави, а и навсякъде по света са претоварени с информация. Човешкият начин на мислене отделя онова, което носи повече ексклюзивност. Но ангажиментът на медиите, отново се връщам към това каква е нашата отговорност. Тя е много голяма. Дали и медиумите се оптоварени со историјата, со говорот на омраза? С история сякаш да, което не е нужно. Ние живеем днес и сега. Моя принцип е, че всеки трябва да прави това, в което е най-добър, това, което умее. Медиите трябва да правят журналистика. Истинска журналистика, чиста журналистика. Не случайно двете правителства в България и в Република Северна Македония търсят малко по-различен ъгъл на взаимоотношенията ни, чрез тези работни групи, които идват. Защото, да, разбира се, историческата комисия е нещо изключително важно. Тя има важна мисия. Но не по-малко важно е това, в което ние живеем днес и сега. Така че акцента, който ние като медии поставяме, не е маловажен. Напротив, бих казала, че е изключително важен. Тъкмо, за да достигат различни информации от различни сфери и сектори до хората, които четат, гледат, слушат онова, което ние правим. Господја Величкова, дел од вашите колеги бугарски и дел од бугарските медиуми по отворањето на дописничеството на БТА во Скопје ве представија како еден од поискусните бугарски новинари, уреднички. Дали на тој начин, всушност, бугарската новинска агенција дава поголемо значење дека еве испраќаме искусен, квалитетен новинар кој треба да ја представи нашата држава, но и да ни ги пренесе информациите од Скопје на релевантен, професионален начин. Това е ласкателно към мен. И аз благодаря на колегите за тази оценка. Истината е, че Балканите винаги са ми били любопитни, интересни, чисто журналистически. Така че аз приемам ангажимента си точно така. Приемам го изключително сериозно, приемам го отговорно, защото смятам, че това е правилен ход. Защото смятам, че времето, в което поради различни причини в Република Северна Македония нямаше български журналист 10 години, а информацията от България в Република Северна Македония съвсем не беше много. Смятам, че това време трябва да остане назад. Ние сме достатъчно близко, достатъчно близки сме, достатъчно важни неща ни предстоят, за да можем да бъдем отворени информационно едни към други. Сте еден месец во Македонија. Да. Каква е соработката со македонските колеги и колку е достапна домашната политичка елита за бугарската новинска агенција? Аз познавам доста колеги от тук. И когато дойдох и когато чух тяхното добре дошла, ми стана много приятно, защото смятам, че е изключително важно журналистите да общуват помежду си. Защото само тогава, когато общуваме, ние можем и да си помагаме. Аз получавам помощ от колеги тук, защото един месец не е толкова много време. За един месец в тази динамична ситуация, защото е динамична ситуацията, трябва да се направят много неща, които да
ми дадат възможност спокойно да получавам информация от различни министерства, от различни институции, да мога да видя повече, да се срещна с повече хора. И да, сътрудничеството с колегите от Република Северна Македония ми е изключително важно. Што треба да биде приоритет за да дојде до промена на амбиентот од конфронтација во кохабитација меѓу двете земји? Да се намалят страстите, да се намалят емоциите, да стигнем до една спокойна и нормална среда, в която заедно с ексклузивните новини и коментари да се появяват и позитивните, защото ги има. Това ще даде по-пълна картина и на обществото в Република Северна Македония, и на хората в България за това какво се случва, къде сме като държави и как можем да стигнем по-бързо и по-лесно едни до други, да общуваме по нормален начин и да се отприщят тези въпроси, които в момента стоят на дневен ред и които политиците ни трябва да решат. Важна е общата среда, в която нашите политици работят. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодаря и аз за поканата. Почитали, че това беше Маринела Величкова, дописник на Бугарската телеграфска агенција во Скопје.